Първи епизод на FIFA 15 Ultimate Team. FIFA 15 Ultimate Team. Край. Продължаваме. Окей. Стартираме FIFA-та. Сега да видим дали ще ни откази FIFA-та. Не, няма да ни откази. Испански. Да видим сега какво ни се падне. И ще виждате на клипа. Сега да видим кого ни е врага. Сега да видим Атлетико Мадрид. Сега да видим атаки. Наша домакин. Ние сме домакините. Почваме атаки. Който всеки отбор трябва да прави. О, какъв хубав пас. Ще има центране. Това не е центране. Никой не знае дали е центране или не. Връщаме назад. И засада с рикошет. Има се засада, както виждате. Сега да видим Атлетико дали ще го победим. Вижте го само. Как за малко да вкараме гол. Грешен пас. И Яян Албък спасява. Подал към Филипе Луис. Фаул. Май аз не видях фаул. Или ви видяхте? Пишете долу в коментарите. О, какво изпречване. Сега да направим нещо. Готово, направихме го. Сега имаме финтчета. Много яко. Ето вижте. Ето ми от любимите. Долу в коментарите пишете с какви форми мога да правя финтове. За малко ще спрем.